Сценарият на това видео всъщност беше написан няколко дни след пускането на самата песен в YouTube. Реших обаче, преди да го снимам, да изчакам документалният филм, който Тото направи за самата направа на песента, за да видя дали някои от теориите ми се потвърждават. И с огромна радост това беше така. След като изгледах документалният филм, реших да запиша видеото в първия свободен ден, който беше 5 април. Но по почти непредвидими причини не успях. След това се забавих изключително много и си казах, че закъснях вече доста, бяха минали почти 2 месеца и затова реших просто да не правя това видео. И това е, докато преди няколко дни реших да си пусна песента отново. Трябва да има предвид, че не бях слушал тази песен от доста много време. И тогава съзнах всъщност защо толкова много исках да направя видео за тази песен. Някой от вас може би си казва, че правя анализ само на скандал, да не говорим пък за самостоятелните песни на Тото. Но нямаше как да оставя тази песен. Защото за мен това е краят на една трилогия, трилогията на сагата на Тото. Една трилогия, която по съвсем чисто случайно съвпада с моята лична история. Точно както в първата му песен Чужди усмивки, аз имах тежка раздяла, която напълно ме промени като човек и до ден днешен ми влияе по един или друг начин. Малко преди да пусна циганска сватба пък, аз се обвързах с човек, който въпреки всичкият ми багаж ме прие такъв какъвто съм в момента. И сега мога да нарека моя жена. И сега, всъщност преди 5 месеца макар е, нова песен, този път обаче в колаборация с Димитър Марянов, която отново напълно съвпада с моята лична история. Дълга интродукция, знам, но пък нека не сложим напълно в стила на Тото. Представям ви анализът на Само ако бях. Сълзи с тях поляк, цветето на което се усмихваш. Както вече споменах, това е финалът на трилогията и ще разберете това до края на самото видео, така че изгледайте цялото видео. Знаете историята, Тото се излива душата в песен, която няма припев, която дори не иска да пуска, но въпреки това я пуска като скрито видео само за членовете в канала си. Димитър, който е фен на скандал и член на канала на Тото, решава да запише припев и го изпраща на Тото. Тока различна от пътя ми, когато се смях, и очите бяха пълни с сълзи, с тях полях, цветето на което се усмихваш ти. Тото и компания харесват припева, решават да го изненадат, като го посещава в дома му и му предлага да запишат песента заедно. И сме тук да те поканам да я направим заедно тази песен. Не бе, братле, не бе! Не бе, братленце! Ти базикаш се, човек? Имам чувство, че съм съвсем сериозно, братле. Не знам как да реагирам, честно. Тодор Георгиев, Тоши или Тошей, нямам представа как да го произнеса, Тоши. Ще го начнем Тоши. Татоши прави клипа безвъзмездно, публикуват песента и другото е история. Защо обаче тази информация е толкова важна? Ще разберем в края на самото видео. Нека поговорим за текста. Песента започва с припева и заедно с заглавието ни казват за какво се пее в песента. Припева е изпълнен от Димитър Марянов, приятно допълнен с бек вокала на Лъчко. Цветето на което се усмихваш. Освен ако не греша, но пък ако всъщност това е бек вокала на Лъчо, защото много ми звучи като Лъчо това, това работи още по-добре за самата песен. Нека си припомним какво се пее. Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали щях да поема в посока различна от пътя ми. Това е един въпрос, който съм сигурен, че много от вас се задават. Всеки прави грешки, някои по-големи, други по-малки. Нека ви попитам нещо. Ако имахте възможност да се върнете във времето и да промените нещо, бихте ли го направили? Преди да вземете това решение, помислете си за всичките хора, които не бихте срещнали, ако направите това. Помислете си за човека, който сте вие в момента, защото няма да бъдете този човек повече. Във втората част пък се пее. И когато се спрях, и очите бяха пълни с сълзи, с тях полях, цветето на което се усмихва. Казвайки ни, че всъщност тези грешки изграждат характера ни и ни правят хората, които сме в момента. Но това са общи приказки. Нека погледнем видеото. Ще бъда честен. Когато видях, че Стефан Маринов не е режисирал видеото, малко бях разочарован. Колко яко ще бъде Тото да направи три песни, свързани една с друга, които са режисирани от един и същи човек и три анализа направени от мен. Но след това осъзнах колко важно е за тази песен, че Тоши е режисирал това видео. Според мен въпросите, които се задават в припева, са въпросите, които ние си задаваме или докато сме в някакъв тежък период в живота си, или пък сме намерили щастието си. На пръв поглед в това видео се илюстрира тежкият период. Виждаме двамата артисти, облечени като клошари, може и да е висша мода, кой знае, живеейки клошарски живот. Но нека обърнем внимание на локацията. Те се намират сред природата на върха на планината.
Планината често бива асимилирана със щастие. Да изкачиш върха на една планина е едно от най-големите постижения на човек. 16 годишен Румен би казал, че са над нещата. Защото са над... Да продължаваме. В първият куплет Тото изрежда въпроса от лично име, но това не са неговите въпроси. Или поне се надявам, иначе е доста глупо да се признаеш за различните ти криминални действия в песен, която прави 10 милиона гледания. Ако не бях наказан с лицето към стена, щях ли да започна да убивам и крада? Тук той поема ролята на хиляди хора, които се задават подобни въпроси. И това тук също е много важно за моята теория, обещавам. Изгледайте видеото до края. В клипа преди да започне куплета, виждаме Тото и Мариано да пият уиски, подсказвайки ни, че следва да чуем неща, които двама близки приятели биха си казали на почаша уиски. Докато Тото този път задава личните си въпроси, започва да вали дъжд от спомени. Много пъти само ако бях си замълчал, ако не гонех винаги в живота си върха. Тези спомени проследяват личните им животи до момента, в който се намират един друг. Щастливи за живота, който имат, и с усмивка на лице се тръгват, докато Димитър взима купчинка от празни пликове, символизирайки готовността им да продължат напред и да ги напълнят с нови спомени. Куплета на Тото бих разделил на две части. В първата част прави референции към някои от най-големите скандали покрай него. Може ли да е това, което е сега? Боже, кажи ми, няма как да те чуя. Но знам, че ти си го решил и като е така, щом трябва, нека да ми видят. И се чуди дали трябва да се справи с ситуацията по различен начин, осъзнавайки, че всъщност не може да промени нищо и трябва да гледа напред. Ако бях използвал други думи за начало, щяха ли по друг начин да ме разберат? Във втората част пък споменава написването и публикуването на чужди усмивки. Ако не ме бяха видели в анцука червен и не бях се отдавил в уиски. Което ни казва колко е благодарен за това, защото сега е изградил семейство и вече няма нужда да превързва болящото сърце с чужди усмивки. Няма да ми личиш, чужди усмивки ще го превържа. Защото сега сърцето му е изпълнено с радост от двете най-красиви усмивки. Този куплет потвърждава теорията ми, че това всъщност е част от една трилогия. Също така този куплет е точно как се чувствам аз в момента. Но специалното на тази песен всъщност не е историята на Тото, поне след публикуването на песента им. Нека разгледаме фактите. Тото решава да направи трета изключително лична песен за неговия любовен живот, която обаче включва един напълно непознат човек, не само за него, ами за въобще българската аудитория. Но този човек, Димитър Марианов, както и Тоши, който всъщност е приятел на Тото, но пък е член на канала, са лица поставени там, които представляват нас, неговите фенове, феновете на Тото, феновете на Скандал. Защото ние сме хората, благодарение на които той в момента е на върха. Това не е песента на Тото, това е нашата песен. И Тото не просто включва нас, феновете си, чрез Димитър Марианов или Тоши. Той дори ни позволява да кажем нашите мисли и нашите въпроси чрез първия си куплет. И тази моя теория беше напълно потвърдена от самия Тото. Много готино, защото нещата се организират и почват да се случат от мембари, хора, които са мембари в този канал. Това си е тяхната песен. Не знам точно какъв трябва да бъде извода от музикалното видео, както и от това видео, което аз направих. Ако се чувствате депресирани и се намирате в не толкова добро положение в момента, може би не се отчаявайте толкова много. Заопитайте се да бъдете позитивни, защото щастието ще ви намери. Благодаря, че гледахте. Ето ви и вас, премиум зрителите. Благодаря ви изключително много, че сте останали след края на това видео, защото това ви прави премиум зрители. Вие сте премиум зрители, защото оставате след края на самото видео, както вече споменах. Важните неща, които искам да ви кажа, че подготвям ново видео, което трябва да снимам много дълго време и ще разберете защо по-нататък, но ще се позабави малко. Също така, ако искате да подкрепите този канал, може да направите по няколко начина. Първият и безплатен начин, разбира се, да се абонирате, да коментирате, да харесвате тези видеа и да ги споделяте. Другите начини, които, нали, ми давате някакви пари, е като си купувате от моя мърч, който може да намерите линк долу в описанието. И третият, може би най-добрият начин, това е да станете мои членове в Patreon. Там имам страхотни неща, които ви давам обратно. Едно от нещата е даваме безплатни уроци всеки месец, зависимост от това на кой тиер сте точно. Но най-низкият тиер всъщност започва от 2 лева, мисля, че беше. Така че идете да видите за какво става въпрос. Линкове всичко долу в описанието или мисля, че мога да го сложите тук горе. Така че, да, благодаря ви отново. Чао и ще се видим следващия път.